Здравейте, аз съм Шерох Хекс и както виждате не си играме GTA 5 онлайн и ще играем Deathmatch, понеже от много време не сме правили някакви Deathmatch-ове. Най-накрая реших да направим. Както виждате, червени срещу сини ще играем. Освен това, леле, аз отново не съм си в криото. Това го бях забравил, когато не съм си в криото. Другото, което е, има от ония колите с отгоре с оръжията, така че ще бъде забавно. Други отбор не са заложили за жалост и както виждате няма да бъдат зачетени бетовете. Оу, имаме някакъв рокаджи до мен. What the fuck? Трупа ми. Хакер. Мой трупове умира. Не, защо? Не искам да умирам, брат. Да, ей, тук трябва съм. Не, брат, дай ми го. Аз искам да съм с това. Е, шито ми, бе. Ама защо съм си тук, бе, тебе? Леле. Ари някой да дойде тука. О, тук има и снайпери. Колко яко. Ето, няма оръжие тука. Давай, fuck it. Ето, пичо му я. Чайте, бе, това е наш. Ох, ама тия дубове ми пречат, леле, битка! Тия са ще напълнат много кива, ако не го убием тос. Тос трябва да го убием по-бързо, чакате. Е, ама тия тупове, дето ме преследват, са много шибани, знаете ли. Така, трябва да взема снайперчето. Им ли го? Не, нямам го. Само да взема снайпера, направо ще ги направя мармалатче. Така, и аз не съм направил нищо все още. Изоставам. Стига пада. Така. Да започваме. Не, към мен! Така, добре. Един кил. Направихме го. Тос пич. Така. Абе, бе, мастърчето е тук. Не съм много добър, дела. Алат. Аз не го виждам. Килстрик съм вече. Колко е яко да парат тупове до мен. Ех, този пич. Това зад може ли го цера, не? Не знам откъде ме стрелят, не знам откъде ме стрелят. Аз съм на малко, аз съм на малко. Снахче тайм! Не искам да си губя. Ей, ще те мога помпам боди армор. Ей, защо суперлайта, бе? Добре, ще го напомпаме суперлайта на макс. Ох, ама, тия тукове, как ми пречат. Направо го бръщам. Добре, не успях да го целя няколко пъти. Пършка ми амунтите за снайперито. Ех, то спич го е взел, бе. Защо няма снайперче? Живота ми свърши тук, що няма снайпери. Така. Трябва взема АК-то. Или просто райфала, както се нарича. Ето тук. И то спич погина. Отидохме ли на първо място? Отидохме, бе, как няма да отидем. Окей, тук има хелче. Ох, направих ги мармалат. Килстрик и до сега не съм умирал, освен в началото. Ооо, дайн хел, мадърфакър. Още един, още един! Е, обвикаме! Време ми беше. 4 минути някъде не бях умирал, с 9 кила съм на първо място. Време да взема отново АВП-то. И да се качим. Отгоре. Имам само... Ах, фак. 12 куршума. С 12 куршума мога да направя 12 убийства, така че... Еее, то труп, дето ми скача. Колко е шибан. Ето го първият. Вторият. Ей, то сме стейперирал. Добре, направихме няколко кило, обаче това е добре. Топи склата, изгармя. Анкъпнах, което е яко. Чакай, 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 брат, не! Стой, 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 знам. Да, знам. Стой обаче. Не мога толкова бързо. Така, уръдито е мое. Време да ги направим да мрамават, знаете какво става, когато скача на такава кола. Тогава светът приключва.
Я. Къде си брат? Един! Ще ги броя! Двама! Ех, то сега не го убих. Добре, двама за сега, двама. Го виждам! Трима! Четирима! Петима! Добре! 17 кила! Изи! Изи, ма френдс! Ей, добре. Аз бях, не също се знам на колко кръв бях, но добре се справихме. Направихме доста убийства. Време отново да продължим с снайпера. Ехе, ние сме двойно повече от тях. Аз приключих курса. Клюмна. What the fuck? Oh my god! Абе, не бе! Тъпи трупове, кой ги спамва? Аз шибам. Ау! Тъпи, че там се опита да му убият, така ли? Ай, брат, защо слуша, бе? То кули се спамват, глупости се спамват, хора изчезват. Не се знае какво става тук на тази карта. Някой хакер, който е пълен ретард, естествено, защото ползва хак. Пама тия глупости. Аз не спирам да ги унищожавам. Kill Day 3-то ще ми е ужасяващо. Добре. Танаха ми още малко. Дайте да презаредим. Да. Ей, то спих ми го взеха. Ай, то мотори, глупости, всичко се спамва тука. Трета амуници, са ли ми достатъчни? Не. Ахо-хо-хо-хо! Добре, сгапих тука. Не се съобразих. Нищо. Нищо, битката не е приключила 20 кила. Трябва съм първи поне. Къде си, брат? Е, много бързо се движиш. Добре, убихте ми го. То се умой обаче. Спамват се коли, което никак не ми харесва. Спит се опитва да ме сгази, ама нещо не му се получи. Така. Качваме се тук. Има едно приятелче, което се крие. Ей, свършиха ми амуниците и ме уби. Окей, няма проблем. Няма проблем, брат. Ще се справим. Да, тук чуваме един скола. Оу! С базука ли, брат? С базуката не се играе. Базуката е опасна работа. Ето, се приключи. Снайпер, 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 искам снайпер, искам... Ей, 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 то се качу, добре. Трябва снайпер и базука да взема. Едно от двете и ще ги убием. Добре, тук има снайпер, че... Не, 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 не. Опусти ме. Защо ме спавна тук, когато те са тук? Нали трябва да спавна по принцип от другата страна? И разгеле, спавна от другата страна. И, фак, то са, ще ми вземе снайпера, нали? Взели ми снайпера. Не го знам, не. Ох, за бога, навсякъде. Да, взел ми го е. Но нещо, пича не се справи добре с него. Само ми го взе. Сега трябва да търса другия. Така. Окей, тук съм. Без грешка сме. Holy shit! А не го видях откъде дойде. Просто не се бях средоточил достатъчно явно. Ядвим. Добре. Приятел много голям се помисли. Добре, тос ми го убиха. Хайя! Добре, скочи го. Вау! Разреждам! Добре, давал кил. Отново съм на стрик. Колко кил съм? Уу, 26, добре. Кериме ги, кериме ги нашите. Така. Има ли някой снайпер рист? Я да видим. Не, о, има. Не, вече няма. Тук виждам друго приятелче, който седи в колата. Ооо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 oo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 
Твърде близо бях за тоя. Ами аз мисля обаче, че тия няма никакъв шанс да ни бият.
така. Какво се бутам? Ох, някой модер тотално бъгне играта, направи на едно говно, което много ме дразни, ама не мога да направя нищо по въпроса, просто безсилен съм. Rockstar, моля ви, правете си хакерите. Много гано е когато. О, мога съм с това. Да се доближим, да се доближим. Тя не знам, тук има ли човек, няма ли човек, то гледайте, всичко, всичко тотално бъгна. Най-бъгавия дедмач, който съм играл някога. Просто хакерите се сипаха всичко. Winner, most valuable player, аз естествено. Да видим, вдигнахме ранг. Героите не спират да се спамват. 19970. А така. Оу, е. Нищо, той прави така, аз си го доправим. Да видим сега. Да видим колко ми е kill day третото. 2.64. Най-голямото и от двата отбора. Значи, бил съм 29 човека и съм умрял 11 пъти. Ясно. След мачовете не са кой знае колко трудни, но не са и лесни, защото виждате какво става тия като ми пръчат. Трудно да си играем. Да пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако така мога да харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си в следващото видео. Бай-бай!